лидера, каквото разпредели, не му противоречите, ако става въпрос единствено и само за вашата безопасност. Но той никога няма да ви прати на място, нали, когато той е опитен, преди да е проверена сградата или мястото, на което влизате. Може да не сте съгласни, но той е човека, който носи отговорността за това, което се случва. Не случайно лидерът общо взето разпределя задачите и почти нищо не прави. И той е човека, който ще мине и ще каже на този пострадал прави тампонираща превръзка, веднага краката противошокова. Разбирате ли, той на секундата ще изстреля това, което трябва да се направи живото спасяващо и след това вие се вземате от тук нататък с самите манипулации. Постъпила е информация, че на транспортна болница, която е недостроена сграда, има група наркомани. Тези наркомани са в много тежко състояние. Първо са доста дрогирани, след това имат и наранявания, множество наранявания по тях. Достъпът до сградата е труден, ограничен е, защото е възникнал пожар, който те са предизвикали и са тръгнали да бягат по етажите на сградата нагоре. Има 3 екипа, които ще работят на терена. Това са екипа по първа помощ, алпийски способи и пожарникари. Първо ще загасят пожарникарите възникналия пожар, след което започваме работа на терена. Защо и как аз чума, ще ви избия всичките, бе! Ей! Абе, пипай, бе! Съмнение за съзнание и човек се започва. Общо 5 пострадали са. Университетския спасителен отряд. Чуваш ли ме? Човек без съзнание. Мама не иска да му провериш дишането. Здравей, аз съм Павел. Здравей, чуваш ли ме? Добре, може ли да Силна нужда от помощта ви, намираме се на втория етаж. Разбрано, тръгваме. Ще разгледам тази. Всичко ще бъде наред, не се притеснявате. Има GSM и документи. Добре, остави ги пред него. Някакви други наранявания от Не, Добре, сега аз ще ги вдигна от тази страна. Искам ти да му държиш краката, разбира? Последвали ми. Това е последния. Той трябва да бъде свален с алпийски способи, ще бъде обработен с екипа по първа помощ и от вас трябва да бъде свален. Ясно, ние почваме след малко ще го поемем. Добре. Точно, разбрано. Каска на пострадалия за върване. Дай една кръска. На 3 пускаме. Сваля. 1, 2, 3. Добре, сега искам да го пренесете от настилката на шелтето по същия начин. Когато си готов, кажи, аз съм готов. Имате Добре. Да, ще плавно. Добре, искам да проверите пак дишането. Искам да проверите. Пулс 80. Един човек, добре. Има дишане свободно. Тази, на който намерихме пострадалите,
Цената е отбелязана с химическа формула, би трябвало да знаят каква е. Много ме боли, искам малко студено. Може ли малко лед да ми се... Брусовски абукуци. Това е Много най-доброто, добре. което може да направим за теб в момента. Всеки момент ще бъдеш транспортирана при тях. Всичко ще бъде наред, не се притеснявай. Жето, което ще закачим на нея. Тук по най-страна. Така, така, лекичко. Екип първа помощ на лидер. Черното въже отпуснете малко. Да, слушам лидер. Последният пострадал от сградата сега ще бъде евакуиран. Ани и пожарникара от спасителния екип пожарникари Мартин ще слязат долу, за да го посрещнат. Имайте готовност след около 2-3 минути до 5 той да бъде в Бялото база. въже ми пусни малко. Стоп! Добре, в базата сме готови. Така. И сега ръчичка се държиш. Разбрано. Само тук. Тук няма никакъв. Готови ли се да обирате бялото въже? Само тук. Само тук, не така? Сега опитай да седнеш до седа. Стоп за малко. Опитай да седнеш. Някъде я убива ли? Добре, сега си вдигни краката. Значи само тук държиш. Залете ме! Пускай, пускай. Черното пуснете малко. Ще бъде наред, не се притеснявай. Всеки момент ще бъдеш с твоите приятели. Държи контакти и зависи. Тези винки също. Вие сте шинирали. Да, обездвижена е постава, обездвижена е ръката. Може само малко. И после да я забиете, ми се иска. Добре. Айде, екип. Да се оттегам. Екипа ни е тук и при нас всичко е наред. Разбрано. Моля да се подредим по екипи. Обявявам официално край на ситуацията. Моля всички екипи да се съберат. Значи това е един инфрачервен датчик, който усеща топлината. И може по звук, може по светлинна индикация. И аз по този начин търся човека.
Ето го. Добре, мерси.